Здравейте, днес ще направим една тренировка за кръга. Имаме около 10 минути загрявка на колело, на пакета, на който какво прецени. След това ще направим около още 5-10 минути стречи допълнителна загрявка на краката. И след това започваме с второто упражнение. Започваме с задното бедро. Ще направим около 3-4 загряващи серии. Хубаво да влезе кръв в задната част на бедрата. След това, след като сме ги загрели хубаво, ще направим 4 серии, около 10 компонента с допълнителни 10 къси повторения. Кажем така, сега да помня с загряване. Сега и дойдохме до съществената част. Правим 10 повторения с 10 къси в супер серия. Така, сега след задната част на бедрата, като ги загряхме, като сме готови, ще направим 3 серии по 10 повторения не до отказ, колкото да загреем и да вкараме кръв и в абдукторите, за да може да готвим речни предната част на бедрата. Почваме предната част. Леги екстензии, 30 и 30 с загрявка. След това ще направим 30 без повторения, на всяко едно задържане, на всяко едно от повторенията, горе задържане, за да не получим 5 секунди. Започваме загрявката. Леко момент на тежест, да не ни тежат все пак 30 повторения ще правим.
Това вече сме на хака и клека. По 3 серии, 8 повторения, като при всяко едно повторение малко задържаме долу и се опитваме да ги бутаме с максимална експлозивност отгоре. Стигнаме до лек преста. Идеята е да натовариме по-голямата част на бедрата. По този начин ще свалиме стъклата по-ниско на платформата, събираме ги един от друг, пускаме до където е възможно, без да отлепяме преди. И така, сега започваме български клик на Смит машината, като първата серия ще направим по 10 бройки, като долу задържаме за 2-3 секунди и изправяме бавно. Цялото движение е бавно. След тази една серия чуем 2 минути и правим същото упражнение със същата тежест, само че 20 повторения без да задържаме и скоростта разделяме.